Здравейте, приятели! Аз съм Росен и днес ще ви разкрия кои са най-обичаните храни, които обаче крият сериозни рискове за здравето ви. Ще ви покажа защо тези храни са толкова популярни, но и защо трябва да внимавате с тях. Ако още не сте абонирани, натиснете камбанка, за да не изпускате нови видеа. Добре, нека започнем. 1. Картофен чипс. Картофеният чипс е може би най-големият враг на здравословното хранене. Той е хрупкав, солен и неустоим, но зад тази наслада се крие огромно количество мазнини, сол и дори опасни вещества. При пърженето на висока температура се образува акриламид, потенциално канцероген. Само един пакет от 100 грама може да съдържа до 150 калории и 10 грама мазнини. Представете си колко лесно човек може да изяде 2 или 3 пакета пред телевизора. 2. Газирани напитки. Газираните напитки като кола, фанта и спрайт са сред най-консумираните напитки в света. Те са сладки, освежаващи и дават моментна енергия, но тази енергия е кратка и последвана от рязък спад. В една стандартна кутия от 330 мл има около 35 грама захар, това са почти 9 чайни лъжици. Освен това, кофеинът и ароматизаторите натоварват черния дроб и ускоряват процеса на стареене на кожата. 3. Бързи тестени закуски. Круасани, кифли, понички, всички тези пухкави изкушения са пълни с захар, бяло брашно и трансмазнини от маргарина. Те дават моментно удоволствие, но след това идва рязък спад на енергията и чувство на умора. Консумацията им редовно води до напълняване и повишен риск от диабет тип 2. 4. Пица. Пицата е любима на малки и големи, но особено ако е замразена или от верига за бързо хранене, тя може да бъде истинска калорийна бомба. Тестото е рафинирано, сиренето е преработено, а колбасите съдържат много сол и наситени мазнини. Една голяма пица може да съдържа над 2000 калории, това е почти дневната нужда от енергия за един възрастен човек. 5. Шоколадови десерти. Бомбони, торти, бисквити, всичко, което съдържа шоколад, обикновено е пълно с захар и мазнини. Шоколадът сам по себе си не е лош, но в комбинация с огромното количество захар и добавки, които се влагат в десертите, той се превръща в истинска заплаха за здравето. Често се консумират в големи порции, което ускорява наддаването на тегло. 6. Майонеза и готови сосове. Майонезата и готовите сосове правят храната по-вкусна, но са пълни с растителни масла, сол и скрита захар. В една супена лъжица майонеза има около 200 калории и голямо количество нездравословни мазнини. Освен това, много от тези сосове съдържат консерванти и стабилизатори, които не са полезни за организма. 7. Преработени меса. Салам, кренвирши, наденици удобни и вкусни, но пълни с нитрити, нитрати и сол. Тези съединения се превръщат в канцерогенни нитрозамини, особено при готвене на висока температура. Редовната им консумация увеличава риска от рак на дебелото черво и стомаха. 8. Пържени картофи. Пържените картофи са незаменима част от менюто на всяко заведение за бързо хранене. Те са богати на калории, мазнини и сол, а често се пържат в стари масла, които съдържат трансмазнини. 200 грама пържени картофи могат да съдържат около 300 калории и голямо количество сол. 9. Сладолед. Сладоледът е сладка, студена прелест, която ни носи удоволствие в горещите дни. Въпреки приятния вкус, един къп е почти 250 калории, пълни с захари и наситени мазнини. При редовна употреба се натрупва телесен мастен слой и се увеличава рискът от сърдечно-съдови заболявания. 10. Чизбургери. Чизбургерът е комбинацията от бял хляб, преработено месо, сирене, сос и картофен пай. Трудно усвоимо, високо калорично и богато на сол. Един чизбургер може да съдържа над 500 калории и голямо количество наситени мазнини. Искри бонус факт за мозъка, искри. И сега идва нещо важно, храната, която ядем, пряко влияе върху работата на мозъка. Честата консумация на тези 10 вредни продукта може да намали концентрацията, паметта и да увеличи риска от депресия. Защо? Защото тези храни предизвикват възпаления в организма, нарушават баланса на чревната флора и водят до недостиг на важни хранителни вещества. От друга страна, храните, богати на омега-3 масни киселини,
антиоксиданти и фибри, като риба, ядки, боб, плодове и зеленчуци, подхранват невроните, подобряват настроението и стимулират когнитивните функции. Затова следващия път, когато вземете чипс или газирана напитка, помислете дали вашият мозък също ще получи порция подправени химикали. Това беше нашият топ 10 на любимите, но вредни храни, плюс един мозъчен бонус. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, споделете видеото с приятели и напишете в коментарите коя от тези храни вие най-често консумирате. Не забравяйте да се абонирате за канала, имаме още полезни и интересни теми. До следващия път, бъдете здрави и умни!